Здравейте всички от YouTube, тук е Gaming България и сега ще играем отново с Борко Skywars. С дървета. Тъмни. Да. И на мен така. Скачай. Скачам. Не мога да те видя. А, да, виждам ти името, но... Почваме. Да. Ой, имам... на перо имам. Имам Diamond Match. Аз имам Iron. Аз имам Enchantment Look. Еба ти керливата броня. Аз имам желязна. Имам Ender Perla. И аз имам Ender Perla. Отивай на това, отивай на спауна. Отивай там. Кай? Ай, мършва, мри, бе. Аз убих един. Бро. И имам още стрели, с които ще те стрелям. Ще ме стреля. Мамка ти, бе. Стига, бе, човек. На колкото стоих? На едно. Значи сега трябва да убия. Добре, не ме цели, идвам при теб. Имаш ли стрели? Ей, мърла. Нацепиш ли, бе? Аре, стига, бутна му. Не знам. Така, като си играеш с огъня. Добре, той затвори. Нека отивам до неговата колипка да видим какво има. Добре, Diamond кирка, храничка. Този какво яко си гледа залеза? Да, сте цепа, пича сте цепа. Човек се засегна и... Бобито се засегна, не знам защо, просто... О, oh, what the fuck? Ма аз ни бягам от битка, мой тумче.